Здравейте! Сега ще направим една много бърза и лесна декорация, която става само за няколко минутки. Лакирвам едно нокътче с черен цвят. Това е много бърз дизайн, който е стилен за моментите, когато нямаме много време. Знаем, че черният цвят се полимеризира по-трудно, тъй като през пигмента преминават по-трудно UV-лъчите. Е важно да е добре полимеризиран, за да не станат после балони. Слагам втори слой и отново полимеризирам за една минутка. Ако ви е по-силна лампата, може и 30 секунди. Сега лакирам в топ лак, който няма да полимеризираме, ще го оставим мокър. Тази технология се казва мокро в мокро, защото няма да изпечем топ лака, а директно ще рисуваме върху него след като сме го нанесли. Ще работя с бял лак за ногти. Тук вече разчитаме на нашето въображение и фантазия при рисуването на мраморна шарка, в зависимост от това колко е голямо нокътчето. С енергични движения вземам по-тънка четчица. Пак повтарям, топ лака, върху който рисуваме с бял, не е изпечен под UV лампа. Тук вече се включва и нашето въображение, нашата фантазия, как да направим една мраморна шарка. Можем да си повтаряме, защото когато се разнесе, става по-блед белият цвят, където има нужда. Смесва се с прозрачния топ лак, който сме нанесли. Виждате колко бързо. Оглеждам си го и когато преценя, че съм готова, отново слагаме, може за 30 секунди в UV LED лампа и отново покриваме с втори слой топ лак, за да запечатаме рисунката и се получава ефект на мрамор, каменен ефект. Важно е да изглежда натурално. И за почти 4 минутки създадахме една декорация, която е доста стилна.